Във всички основни училища във Видин от 1 до 4 клас началните учители преподават шах. Едно от тях е основно училище Любен Каравелов. По думите на председателя на местния шахматен клуб Евтин Стефанов, училището има най-дълги традиции в работата с малките шахматисти. Именно от тук започват и проектите на Видинския шахматен клуб Найден Войнов. От тази година стартирахме една инициатива за обучение по шах в училищата, в началните училища за възрастите от 1 до 4 клас, като работиме с началните учители, които предстои да бъдат обучени, но те самите провеждат обучението на своите възпитаници в самите паралелки, в рамките на учебния предмет физическо. Преподавателите са категорични, че благодарение на шаха мълчуганите са по-организирани. Практически от 5-6 годишна възраст те могат да започнат да учат и това е много добре и много полезно за тях, тъй като развива много умения в децата. Умения за взимане на решение, умения за мислене, умения за овладяване на емоционалното си състояние, на работа под стрес, ако щете, тъй като в шаха времето е изключително ключов фактор и човек трябва да се съобразява с него. Организирането на турнири в училище Любен Каравелов за ученици от 1 до 4 клас вече се е превърнало в традиция. Това се доказва и от интереса към втория областен турнир, в който участваха над 130 деца. Любовта към шаха доведе във Видин и 11-годишния Андрей от Монтана. Въпреки че няма право да играе, четвъртокласникът пропътува 200 км, за да покаже какво може и, разбира се, да се забавлява. От кога играеш шах? От 6 години. Кой те запали по шах? Дядо ми. Дето ми обича да играе шах и заради него съм дошла. Това е интересно занимание, по-хубаво от някои други, може би, понеже моето дете е много буйно, така че предпочитам шаха пред каратето и така нататък. Макар само на 10 години, Дейвид Ангелов вече е възпитаник на шахматната школа Найден Войнов. Въпреки голямата конкуренция на областния турнир, той заслужено си извоюва и първото място. Мечтата му е да стане професионалист, също като идола си Веселин Топалов. Радостен съм, защото победих от много хора и от деца. Играя шах, защото първо дейди искаше да играя шах и да съм професионалист. Мечтата ми е да стана най-добрия. До края на учебната година предстоят още 4 областни турнири за учениците от 1 до 4 клас. Последният е на 16 май. На него ще се състои и официалното награждаване за генералното класиране от всичките 6 турнира през учебната година.